Имам удоволствието да поканя групата от село Зимница, община Стралджа, Павел Ваня. Групата при Народно читалище Възраждане, 1926, от село Зимница, община Стралджа, е ръководител Антонета Атанасова и се състои от 38 участника, 28 мъже и 10 жени. Кукърската група е на повече от 60 години, като непрекъснато се отмъдява, представя стари шумански обичай. Жени, дай да почерпим го. Ай! Еми, щом си казвам да пием по едно вино. О, хубаво вино си направил тази година. Богата година, да. Направено с любов. А сега... Има много берекет. Дай Боже! А сега... Изиграйте едно хубаво кукърско хоро с тия страшни маски и хлопки, да изгоните злото и да дойде да царува доброто в тая къща, в този дом и в този град. Пристигнахме на нивата, трябва да почваме, че днеска имаме много работа. Много хубава вода!
zopi za volovite, aj, daj, da su figi, aj, si teška sitva. Da, da ne li je buka? Aj, davaj tu da, aj. Hurt!